Представяш ли си? Yeah! Отдавна не съм виждал бяла маска. Знаеш ли какво им прави в Македония на бялите маски? Обичаме ги. Ти обичаш ли ме? Не всичките, аз съм те там, всичките. Те там, ти има грозни, ти за какво мислиш, че съм тук? О, баси, не съм просто луди. Добре, да не се отваряме сега толкова. После ще се запознаем, си разменим течности. Примерно като вино. Казвам. Yeah. Това беше всичко от мен, мерси, по въпроса на любовта. Знай какво? За какво? Да фащаш микрофона, не искаш? Не знам, аз не ги разбирам тези неща, но съм тук. Какво? Добре, да. Да. Но важното е сутрин да помниш, че е било весело. Защото ако не помниш, може да е било странно. Може ли една вода? Мерси. Че тук стана странно. Така, докъде бяхме? До дъха. Какво? Какво няма? Да ми помогне вода, ли? Кой ще ми помогне? Ти ще ми помогнеш ли? Че трябва ми една ръка. За помощ. Какво? Една какво? Малка ли? Чувам, обаче всички трябва да чуват. Какво е да дайте, да не знае, знаеш ли, че ми помагаш тази вечер? Просто... после нали не си благодарим. Даже имам подарък. Нося го от Македония. Вносно качество. И знаеш какво? Като ти го покажа, може да направя да изчезне. Какво? Лапай? Баси странните жи, аз ще идвам винаги тук. Те жените в Охрид направо трябва да се спукаш докато ти даде. Тук, бравай! Че какво бе жена, ти шофьор ли си? Какво става? Бах, мамо, дай една водка, бе, дебал съм водата. О, майко! Аз пък си мислех, че не съм подготвен. Питам се дали ще минат тези теми, майко! Нищо се ебаваме сега, какво? Само да ти кажа, че бавно свършвам. Да. И даже съм леко импотентен, трябва да се постараеш малко. Но ти си добра за сега. Yeah! Давай, какво? Каква зодия си? Не чуваш ли? Тя каква зодия е? Каква зодия си? Дева!